Сега ще играем Дрес импрес. Честно казано, тая не знам каква е. Тая ли? Ама аз не знам какво правя. Честно казано. Това ли тая да направя? Не. Според мен нещо. Да, нещо като... Нещо като хляб. Като пише джинджербред. Това да не е коледна бисквитка. Или бисквитка. Просто ще се направя една бисквитка. Пишете толкова в коментарите какво е. Аз не знам, честно казано. Тая ми поличка, която се изглежда, се едно имам копченца. Такива точици. Не знам дали да това да правим. Ама просто ще го направя. Тя има някакво като усмихнато ръчице. Малко ми пъква, затова мисля така. Не ми се показва. Просто ще сложа той. Ще му сложа тази коса. Мисля, че е добре си пак. Ей така, ама не. Да, така е добре според мен. Ама другите не се правят така. Аз съм сгрешила. Сгреших темата. Май. Веднага трябва да се променя. Слагам си тази коса. Нещо като модерно. Нещо е такова подобно. Добре, мисля, че се справяме гората добре. О, не, нямам обувки.
Ники направих, не им промених цвета. Добре. Ага. Добре. Да, не знам. Добре. Добре на моето. Роклята е като моята. Може да сме имали еднакъв вкус, или тя е изкопирала, или аз съм изкопирала. Но аз дали не я видях. Добре, на тази ще дам 2. Не се е справила се, ама не много. На тази 2. Значи, тая не ми изглежда като другите по темата. Дам и една. Да продължим. Аз ли съм? Не, това не съм аз. И тази също не ми харесва много. Позите са добре, ама лицето и дрехите едното. Ето мен. Добре, тя дали не е успяла. Няма дрехи, няма лице, една точка. Към следващото. Тази се е справила горе-долу. Положила е много труд. Давам ми 3 точки. Не, 2. Дай 2. Просто не ме харесваше много. Аз съм на 3-то. Ето ме мен. Аз съм на 3-то. Продължаваме. Обувките ми бяха сиви. Обувките са ми сиви, защото нямах време, както знаете. Мисля, че се справих много добре. Също пробвам това. Сега ще пробвам да няма това. Не, минали са вече други начин, няма да го минавам. Динер повече. Значи, динер, вечеря парти. Вечерно парти или вечер. Или не мога да кажа. Добре. Мисля да се направя някаква като за дискотека. Мислите ли, че ще е добре да се направя за дискотека? Пишете долу в коментарите. Добре. Ще сложа тази рокля и да направя като за дискотека да изглежда. Мисля, че ще се получи. Това не изглежда много хубаво.
Имаше едно черно, което мисля, че би отивало с звездички едно. Ето го. Да, това си отива. Това си отива според мен. Лайкнете видеото, ако ви хареса. Лайкнете видеото, ако ви хареса. Ако ви харесва миналия краен резултат, дет преди малко го бяхме на трето място. Това мисля да е бяло. Този път няма да забравя обувките, само да ги намеря. Къде са обувките? Къде са обувките изобщо? Преди тук бяха тук. Ама сега не. Ето. Тук има някакви обувки. Мисля да сложа ето тези. Мисля да сложа ето тези. Ма не, те не са хубави. Скучни са. И просто ще сложа ето тези и ще ги направя черни. С звездички. Отново. Сега трябваме коса. И тая винаги слагам, защото ми е любима. Тук може би е или не. Може би тук. Не, така исках да малко дължина. Може би тук. Не. И той ще проработи, нищо, че има пирсинг. Имам много неща с кодове. Ще вземам мигли, гердан, тази чантичка. Ще я направя черна, не бяла, по-добре. Мислите ли, че ще е хубаво? Сега ще взема сложить това. Ето така. Тук направя черно, бяло, черно, бяло, черно. Добре. Сега. Не, тук. Това мисля да е черно, за да не се слева с ръкава ми, това бяло. Тя да ми опити с тези. И да продължаваме. Добре, ето ни раз, ние сме първи. Сложих си една пеперутка.
Це ще свежого папіротку. Не міг десь вам много так чути. Ние не бяхме на място. Не сме на първото осмо място. За това нещо. Много се старах, ама това да ги правим. И чао от мен. Чао! И да се абонирате за канала. И лайк на видеото. И един коментар, ако можете. Ако не е само абониране, се абонирайте и лайкнете видеото. Чао!